Здравейте, скъпи мои, и добре дошли в моят канал. Както чувате, това видео ще бъде малко по-различно от останалите. Реших да бъде на български, защото ще показвам български брандове, но също така ще има и английски субтитри. Успях да си дойда в България за последният един месец и през това време напазарувах, изпробвах различни български брандове, които бих искала да споделя и с вас. Така че, нека просто започнем с видеото. Първото нещо, което бих искала да ви покажа, си бях набелязала поне 1-2 месеца преди да се прибера на България, и това са продуктите на Latier. Невероятни са, ако сте ми виждали инстаграма, тагвам ги постоянно, така че може би знаете какво ще очаквате, но за тези, които не са, сега ще ги разопаковаме и ще ви покажа. Да, това са кутийките, в които идват. Много са красиви, елегантни и честно казано, когато ти ги подават, се чувстваш все едно е Коледа, защото е опаковано по такъв начин, въпреки че ти си го плащаш, но все пак много са сладки. И когато отворим... Та-да! Тиарата, която си избрах, е емералд и е сатинирана с камъни Сваровски. Наистина блясъкът е невероятен, както виждате и в момента. Даже не съм пуснала светкавица или нещо подобно, това е просто светлината, идваща от прозореца. Много красиво са разпределени самите кристали и бих казала, че наистина е едно бижу, което просто прави тоалета още по-прекрасен. И сега ще ви покажа как седи. Аз лично ги нося по този начин, но всеки си има претенции как би искал. Аз просто харесвам да ги нося по този начин, по-ми е удобно, не обичам да имам коса върху лицето и заради това си слагам така. Някои хора също предпочитат да я носят по този начин, на мен ми излизат ушите, затова не я нося по този начин, но също е много красиво и на който му отива е прекрасен вариант. И сега нека продължим с следващата тиара, която аз си взех. Кутишката е малко по-различна, както виждате, тази е червена, тази е беличка, много сладичка също, по същия начин напакована, коледно подарче. И сега ще разопаковаме. Та-да! Сега имаме още една бележка, също с данните и... Чарли, бебе, стига! Чарли, хъркаш! Хъркаш! И това е другата тиара, която аз не се стърпях да не си взема. Казва се Snow White и тя е кадифена, бяло кадифе. Има 3 вида кристали, отново Сваровски, разбира се. Мисля, че ми е по-любима даже и от зелената. Сега ще я сложа да видите как седи. Може, разбира се, да я носите по този начин също е много красива и наистина е едно бижу, което просто завършва един тоалет. Следващият бранд, който бих искала да ви покажа, е Mini Beast Pants. Те са текстилни тренировъчни ластици с различни картинки по тях, които са много сладки. И докато бях тук, тренирах само с тези 2 ластика и са невероятни. Аз честно казвам, до сега тренирах с обикновените ластици и понеже имам по-големи бедра, те винаги се навиваха и така се опиваха в кожата ми, че то започваше да боли повече от това, че нося ластик, отколкото че тренирам. И затова реших да изпробвам с текстилни ластици и съм много доволна от Mini Beast ластиците. Те наистина са много удобни, но какво ме спечели всъщност са картинките, така да си го кажа честно. Този ми е любим, защото има понички, розово, синьо и са супер сладки. Много сладурски. И да, просто исках да спомена с какво съм тренирала този един месец и наистина са много удобни и красиви. Следващото нещо, което ще покажа, е малко по-различно, но също е българско и това е любимото ми вино. Да, това е малиновото вино на Тръстена и всеки път, когато се прибера тук, трябва да изпиеме поне една бутилка. Този път се забавих и почти опраскахме бутилката, често казано. Плантацията за това вино всъщност е в Стара планина, наше си е, българско е, много е вкусно, аз лично го обожавам и няма път, който да съм си дошла на България и да не съм изпила поне една чашка.
И да, това е може би единственото червено вино, което обожавам. Даже се чудя дали не си занеса на там една бутилка, ако има как. Но е страхотно. Първо го открих в Слънце и луна, показаха ми го моите приятели и сега сме на бутилки. Следващата марка е отново към спортните и тя е Генезис, отново българска, разбира се, и просто исках да ви покажа този сак специфично, защото ходим с Теди заедно с него на тренировки и е много удобен и също така е много красив. Просто ми харесва много изработката, удобен е, достатъчно голям е за всичко да побере вътре и има работници на горния етаж, разкошно. Чарли ми хърка тук, а отгоре работници. Ох! И още една спортна българска марка, която ми спечели сърцето, и това е Runners. Това е марката обувки, с която съм израснала, и те толкова много са си подобрили качеството, разкошни са, особено тези са ми едни от любимите, но всъщност тези са обувките, с които ходех през цялото време. Те са доста мръсни, трябва да се изперат. Но да, много ми харесват и със сигурност следващия път, като си дойда, ще си взема по-голям куфар и ще оставя място да си донеса поне няколко чифта от техните, защото много ми харесват като качество, толкова са меки и удобни и просто си заслужават и са на по-ниска цена от примерно Nike, но всъщност на качество бих казала са еднакви. Друга марка, с която се запознах наскоро, е Злато на конец. Всъщност тази гривничка ми беше подарена и е много красива. Това е за някой, който обича бижута, но е малко по-хипи стил също така, заради начина, по който се стеснява. В името си е Злато на конец. Много е удобна за носене, много ми харесва и всъщност всеки кристал си има значение. Този забравих как се казваше. Ако искате, може да прочетете повече. Самата гривничка е много красива, постоянно я нося, върви на всичко и е перфектната опция за подарък. И има още две марки, които бих искала да спомена, но не съм ги изпробвала, и това са Саф и Лаутос. Съвсем забравих да мъкна един много интересен бранд, и това е Intelligent. Всички продукти са ръчно изработени от рециклирани и биоразградими материали. На мен лично най-много ми харесват най-новите чантички, но съм сигурна, че ще има по нещо за всеки. Има различни видове чанти, плетени шапки, дори калцуни или търлици. Заслужава си да хвърлите едно око. Те са повече продукти за коса, за лице, за тяло, като цяло грижата за кожа и т.н. Не съм ги изпробвала, но съм чувала много добри неща за тях и тях ще ги добавя в description бокса също. Да, това беше всичко за днес и ще се видим в следващото ми видео. Чао!